Ajde, to vi, gledaj neki... Čiži. Ajde sad si ja, bučeca moji, eno pita 228 finito, završi, sponzorom Milan Nikolić, dodelува čambočeće malenko na novotence. Gledajte sa sija, gledajte mu, toliko voze. Tovi, znači na moja otreba bučike se voze neko detence. Kompjuterot тука избешува, има си помощник глава вечер, господинът Горан Анев. Гео съобщник и го избеше от компютъра, стекна от новите. Айде компютърче се закревай, енци, перис, енепес, от сцена бе. Айде се мое, кой е? Или Димов. Или Димов. Ай, камера ще ли бъде мало? Нема лака превара. Готи нема. А? Kaj mu pita televizija nema. Ajde, ja, Tovi. Оп, честитки на Иле Димов, со здраве си носете те. И на Милан Николич спонзору и на спонзору. Все най-мало нека е с синя. Утре точно ще ги ми е доделено. Со здраве се возе, дълбочен собаки. Поздрав, чао, чао. Чао.